Добър вечер, уважаеми зрители на 10 минути с Виктор Ангелов. Днес мои гости ще бъдат най-новата фитнес двойка Деян Стоев и Нетинка. Време да ви ги представим. Айтен Кармаджи, или по-известна като Нет и социалните мрежи, е родена на 11 август 1992 година в Пловдив. Нети е начален учител по професия, настоящ бикини състезател, сертифициран нутриционист, фитнес модел и мотиватор. Всичко започва, когато е на 19 години и заминава за САЩ на студентска бригада, за да преследва мечтите си. По това време обаче не е обръщала много внимание на това как се храни, като резултат на това започва бързо да напълнява. По пътя към успехите си, Нети започва да заразява още хора с положителна енергия и мотивация и ги кара да превърнат здравословното хранене и спорт в начин на живот. Деян Стоев е роден на 12 декември 1993 година в град Пловдив. Жаден за обмяна и събиране на опит, започва да се занимава с бодибилдинг. Основната му цел е да постигне високи спортни резултати. Той е шампион на България в категория мъжка физика през 2019 и абсолютен шампион на турнир Хеброс същата година. Вече повече от 7 години помага на хора да трансформират телата си, но по-голямата му сила, която притежава, е това да ги накара да повярват в себе си. Време е 10-те фит минути с Нети и Деян да започнат сега. Здравейте, много се радвам да гостувате с моето предаване. Бихте ли се представили един по един на нашите зрители? Здравей, много ти благодарим за поканата. За нас е удоволствие. Аз се казвам Айтен Кармаджи, или по-известна като Нети за моите близки приятели. Завършила съм начална училищна педагогика и чущ език, но страстта ми към фитнеса ме накара да променя професията си за сега. И в момента съм настоящ бикини състезател, мотиватор и фитнес модел. Добро се! Здравейте на всички и благодаря за поканата. Аз съм Деян Стоев. Занимавам се с фитнес от 10 години, даже вече станаха 11. Но като състезател се реализирам последните 4, като треньор 6. Какво ме накара да влязна в залата? Цялото всичко започна в 11 клас, когато исках да покача малко килограми, и то специално за абитуриентската. И от тогава това си стана като цял начин на живота. А при Нети? При мен всичко се случи, когато заминах за Щатите през 2012 година. Заминах на студентска бригада и първоначално там се храних като цяло много зле, само с junk food. Храних се с предимно с пакетирани храни, започнах рязко да напълнявам и не харесвах начина, по който изглеждах. Исках да променя нещо. Започнах да чета, да се интересувам, да експериментирам със себе си. Промених начина си на хранене и вече 7 години тренирам, храня се здравословно и определено се чувствам много по-добре. Един страхотен пример за млади хора, които се грижат за външния си вид и успешно мотивират своите последователи. Добре, да се обърнем един въпрос към тези. Би ли ни казал какво случи в последното състезание? В последното състезание, това беше миналата година. По-скоро те бяха 3 едно след друго, като първата от тях беше Арнолд Класик в Барселона. Там се класира, за съжаление, извън десятката. Само да отметвам да кажа нещо, че Арнолд Класик е едно от най-престижните състезания, така че това, че за съжаление извън десятката, всъщност е много добро постижение. И след това на републиканското седмица по-късно завърших първи в категорията си до 182 см. И две седмици по-късно взех спонтанно решение да се пусна в Diamond Cup в Скопие. И там завърших на четвърто място. Адмирации от мен и целият екип за постигнати успехи. Нети, кога е било твоето последно състезание? Моето последно състезание беше миналата година. Преди това състезавах още 3 пъти, 2 пъти в Щатите, веднъж на Филипините и миналата година последното ми състезание беше в Лондон. В Лондон. Това беше емоцията, когато стъпи на международна сцена? Ами, честно казвам, аз на българска сцена не съм стъпвала до сега. Всичките ми състезания са били извън България. Емоцията беше много различна. Не знам, не мога да опиша чувството да стъпиш на сцена. Много е... някак си имаш точно една минута да покажеш на сцената как е протекла
подготовката ти в продължение на месеци. И точно в тази една минута трябва да покажеш целият хардворк, който си направил през всичките тези месеци. И определено много се забавлявах. Беше нещо страхотно за мен. И след първото ми състезание реших да продължа да състезавам. Добре, искам да отговорите на един мой по-специален въпрос. Много от хората не издават тайните си, но ние ще опитам да ги разберем. Така, какъв тренировъчен спирт използва по време на състезателна период? Всеки път е различно според... Общо взето всеки път е различно спрямо формата, да. Спрямо целите. Стартовата... Може би моят сплит се върти на всеки месец. Mm-hmm. В момента тренирам сплит 3-1 по две мускулни групи на ден с два пъти кардио след двете мускулни групи. Да, т.е. то много голяма част от деня прекараш в залата и в тренировки. По-голямата, да. Да. А ти не ти? Моят сплит в момента е всяка сутрин правя по един час кардио на гладно. И след обяд имам силова тренировка, като разделям мускулните групи. Mm-hmm. Колко дни не сплитате? Тренирам 7 дни в седмицата, като и 7-те дни правя кардио на гладно. За момента имам само 4 силови, но другата седмица започвам с 6. Тоест 7 пъти кардио и 6 силови тренировки. Дами и господа, това са една нова фитнес двойка, която определено трябва да се взема фитнес съвсем скоро, да принесат дома си там. Добре, какви са вашите бъдещи планове? И като съвместен живот, и като спортни постижения и резултати? Ами като цяло, когато се събрахме с нея, тя вече беше в подготовка. Тя започна своята подготовка по-утрано. И аз бях решил просто да я подкрепям в нейното, така да кажа, приключение. Но взех решение аз, може би тази година за последно да се състезавам, поне за сега. Особено след турнир Хеврус, когато моите състезатели взеха медали, купи, мирис на боя, това колко сладко си хапваха след състезанието, да. И просто... Му се поиска и на него. Да, и съвсем спонтанно реших за 5 седмици аз да опитам, доколкото мога да влезна във форма. И... Но за 5 седмици направи доста добър прогрес. Да, аз лично съм... В нашата визитка ще видите и точно това сравняване за 5 седмици, което не е впечатляващо. Да, случи се доста екстремно. Има републиканско първенство след 7 дена и след това мисля за последно да я придружа до Румъния, което е на 15 ноември и това да ми е поне на този етап. Ти не иди? Аз също имаме идеи за бъдещи проекти, които искаме да реализираме заедно, но за момента ще ги запазим в тайна. И в последствие ще обявим всичко публично. Но за сега, да, аз също мисля, че това може би ще бъде последното ми състезание. След това бих искала да наблегна повече на личния и семейен живот. А вие как се запознахте? Един по-страничен въпрос от фитнеса. Как се запознахме? Отговаря. Първоначално той ми писал в Инстаграм, след това за първи път се видяхме... След това за първи път се видяхме в залата, където аз тренирах. И вече първата ни снимка беше на миналата година на неговото състезание, където стана абсолютен шампион. С това ще спочива, значи. Да, тогава аз исках да снимам с него. И така, той ми покани на разходка. Да уточня, поканиха на кардио. На кардио разходка. На гребната база. И тя каза да. След това ходихме на Рилските езера. И така. Ето една страна. Но общо взето всичко започна в френд зоната. Да. Уж то не е така става. Френд зоната е да трябва. Ти не ще го носиш 9 месеца ряда. Добре, искам да питам един въпрос, който много, късе много от
подрастващото поколение в България, какво мислите за състоянието в България, кои са виновни? Родителите, системата или съвкупност? Ние точно това си говорихме миналия ден, че напоследък ни прави впечатление на двамата. Вървим си по улицата и гледаме как малки деца затлъстели, хранят се с вредни храни и според мен е... Според мен проблема се дължи на много фактори. Да, не е нито само в децата, като цяло и храната, която ядем в днешно време, не е от най-качествените, било то плодове, зеленчуци, млечни продукти, не говорим за месата, точно така. Така че не може точно да кажем на кое се дължи. Според вас какво е решението за този проблем, защото това не е проблем? Според мен като цяло самото дете трябва да... Трябва да изгради хранителни навици, точно така. И трябва да осъзнае само за себе си кое е полезно, кое не. За тази цел, естествено, трябва да подпомогнат малко и родителите. Родителите, да. Като дадат добър пример. Според мен всеки един родител може да отдели малко повече време и да приготви на детето си малко по-качествена храна, отколкото да му даде някой лев да отиде да си купи, което е най-лесното. Или най-малкото да не дадат пред тях вредни храни, боклуци. Абсолютно съм съгласен. Така е. Така и за жалост това е много голям проблем в България и може би решението е точно това, да променим културата първо ние самите си, за да може да сме добър пример на нашите деца и тогава може би промяна ще дойде. Другият въпрос е, че ние сме заобиколени от джинкфуд, заобиколени сме от бързи храни, които... Точно това е другия проблем, може би и в цените на здравословната храна и на бързите храни, понеже като видиш на табелата на Макдоналдс хамбургер за 2 лева, порция пилешко с салата или нещо от този род 10 лева. Чисто от финансова гледна точка всички избират по-евтиното. За жалост всичко се превъртам в един маркетинг и здравето на хората стана в заден план, но се радвам, че виждам хора като вас, които имат променено мислене и които мотивират хората да променят своята визия, да променят същността си, да променят своята гледна точка спрямо здравето, защото нашето тяло е нашето здраве. Както уважаваме телата си, така уважаваме нас самите си. Така че аз радвам, че виждам такива млади позитивни хора, които правят точно това. Да, като цяло обаче ние до даден момент сме били част от това общество и ние сме яли вредни храни и даже аз все още си ям. Има дни, в които си похапвам, но естествено... Дни? Не, но хранения, да речем хранения, където си огаждам. Но не бих казал, че тази храна е приоритет в седмичното меню. Това беше най-правилното, което каза, защото наистина всеки яде джинкфуд, аз също го правя. Всеки се разрушава, да. Да, въпросът е да го правим под самонаблюдение и да го правим в нормите на нормалните неща. Сега поне съм малко облегчен, че ако ще ям някаква вредна храна, няма да е вредна, но ще бъде много вкусна. Понеже има кой да готви вече. Да. Нека се върнем на тази тема точно така. Не ти, да кажеш за тези твои творения, които създаваш ти. Много си вкусно. Аз съм голямо любител за условната кухня. Обичам да експериментирам и да творя мои десерти. Дори съм автор на книга с рецепти, менюто на Нети. И честно казано, мен ми доставя огромно удоволствие да намирам алтернативи на вредните продукти и да ги заменям с здравословни. Тоест, ако една торта може да бъде направена с бяло брашно и бяла захар, аз бих я направила също толкова вкусна, само с здравословни съставки. Ето точно за това говори, че вие също по успешен начин да говорите хората. Така че поздравления за което. Благодаря. Не се замислите, не взимайте книгата, за да сготвите нещо вкусно, за да има повече щастливи мъже като ми и него. Кана като мен, понеже моят приятел също го прави. Следващия въпрос, който ще задам, който ще бъде финален, е какво е вашето мнение за хората, които нямат куража да влязат в фитнеса и какво бихте ги посъветвали, за да могат да преодолеят страха от това, от визията си, страха от несигурността и какъв е вашия съвет към тези хора? Мен лично много често момичета са ми писали в Инстаграм и са ме питали какво ме мотивира мен да влезна първо
в фитнес залата, доста момичета се притесняват и наистина искам да ги посъветвам, че не всеки е роден, знаеш, не всеки е роден в добра форма. Първата стъпка, която трябва да направят е да се пристрашат и със сигурност след първата седмица аз съм убедена, че на тях те ще се влюбят в тренировките, в самото чувство след тренировката. На мен лично много добре ми се отразява. Отпускам се и психически, и физически. И би ги посъветвала да не се страхуват, да не се срамуват. Няма нищо страшно. Просто да го направят. А твоето мнение какво е по въпроса? Ами моето мнение е, че не им е нужда мотивация за да влезем в залата, а им е нужно просто да го решат. Защото като цяло аз също не имам мотивация да влезна в залата, но вече тук се намества дисциплината и постоянството. Така че просто трябва да го решат, да си го поставят като цел и да започнат да действат. Аз ще допълня нещо към тях. И двамата правят много добри призив, да не се замислят изобщо да го направят. Но моят призив към вас е да потърсите първо съдействие от хора, които са добре запознати с това. Не говоря просто писане в онлайн пространство, но всеки може да напише всичко. Има адекватни треньори, както тях двамата, както аз самия и другите колеги, които са учили с години и могат да ви предадат тяхните знания, защото все пак тук не бива да си правим шега с здравето, понеже точно това ще кажа. Един неопитен човек, ако влезе в фитнеса, иска да се контузия доста по-голям. Абсолютно. Не говорим, нали, всеки тръгнал от някъде. Въпросът е, че в течение на времето, нали, може, когато вече получиш базата данни, която те даде, за да си изготвиш сам добър тренировачен сплит, тогава вече може да тренираш сам, не е нужно цял живот да си тренир. Но началото наистина има нужда от човек, който разбира това, както когато отидеш на заболекар. Точно така. Ти само зъба не можеш да се оправиш, отиваш при специалист. Същото, отиваш при специалист, за да можеш да даде правилна насока. Така че това е моето допълнение към тях. Търсете треньори, защото ако ти тренираш борба, ти пак би направил нещо, но ще бъдеш самоук и няма да е техниката, която имате, но води до контузии. Същото е с фитнеса. Добре, искам да приключим ескъщения разлог с един много такъв деликатен въпрос. Кога да очакваме сватба? Що ме гледаш? Да, впрочем, ме трябва да гледаш обаче. Ще оставим отговора по-нататък. За мен беше чест да гостувате в моето предаване. Имаме отново благодаря за поканата. Имаме и подарък от нашите гости. Янски, първо на теб. Айде, благодаря. От Сита Хербал и Тея Ботаникъл. Благодаря ти много. За Нети. Заповядай, Нети. Някой тиган вътре да няма. Има тигани и риба има това на страна. Точно тематично. Беше много драго, че гостувахте. До скоро.